Здравейте, аз съм Руби Каменова. Днес пак ще ви предложа една хубава рецепта за ставни и болки в колената, в ставите. За всички, които нямате проблеми с кръвта, не пиете разширяващи и разрежещи кръвта. Но преди да я ползвате, винаги слагате мазен крем, след което намазвате болното място. Това са розмарин пресен, орехови листа пресни, плюс орехчета, дафинов лист пресен, спирт, камфорово купче. Камфоровото купче, ето тук те са 4 купчета, показвам ви ги, 4 купчета. От тези 4 купчета, 1/4 от това купченце, виждате го, то е до тук. Но за всички, които приемате тези разширяващи и разрежещи кръвта, след като знаете, че камфора загрява и спирта също, слагате равни части от всичките тези билки, можете да замените с ябълков оцет, като допълните, без да слагате камфорова също. Така нарязвате пресните билки и смачквате листата на дафиновия лист и на розмарина, игличките, след което добавяте и не изваждате. Оставяте няколко дни, след това намазвате също с мазен крем, след което намазвате с едно тампонче и слагате на болното място. Така правите няколко пъти фрикции в продължение на 1-2 месеца. Благодаря ви много от мен. Хубав ден, Руби Каменова.